Тренаш право в целта и какво това, че ще ме боли. По дискотеки ходиш ли много? Аз дали ходя? Да. Ходиме. Изглеждаш ми дискотечен тип. Колко най-много алкохол си изпил за един ден? Най-много алкохол ме питаш. Единствен път в моя живот литър уиски, после раждах, 2 дена го раждах, бебето. 2 дена, да. 2 дена го ражда. Пичове, това не е гордост, ни пийте, смисъл, пийте нормално за забавление и... Добре, сега пил ли си? Сега дали съм пил? Една биричка. Биричка. Да. Добре, брат, можеш ли да пееш? Ай, дай, какво да е? Айде ще пееш. Какво да пееме сега? бе, Състав значи, пееме. Любимата ти песен. Тренаш право в целта и какво това, че ще ме боли. Тези твои стрели, уж любовни били, спри, не ме лъжи. Печелиш го, брат. Кои са най-добрите напитки, кажи? Добрите напитки са твоите Тав, водатели, тав. да са живи и здрави.